Добре. Трета част. Ого, зоната тръгна вече. Добре. Добре. Той печагата искаше да избяга от зоната. Не. Няма завършим те. Да. Махни се. Добре. Аз почвам да взимам хайнграунда. Не ми пука. Аз взимам хайнграунд. Така. Това не е възможно. Какъв е този бот, пич? Какъв е този бот? Той е само за... Ей, те веднага го убиха. Нормално като е бот. Why? Защо? Овчете, че компютъра съм прекъсна. Аре, ги спектейтваме тея. Искам да видя някой друг. Next player. Добре, този е в бой. Този играч. Не е толкова добър да. Той играе с едно Zero Build. Чай да скипна на някой друг. Бот. Това се бие със същия, който гледахме. Какъв е това нуб, бе? Ега си нубът. Това май ще е добър. Да видим кой ще победи. Та госпожа или някой друг бот, който же е кемп, като ония дет мен ме уби. Давай, госпожо. Госпожо, давай. Така. Ще снайпва. Дайте да гледам. Ще го снайпне ли? Снайпне го, моля те. Арбе, ти па се покажи. Не бе, ще оцелиш това му. Не, ще го снайпна. Тя иска... Добре. Тя иска ме да го накара да излезе. И... Айде, зоната е в нея. Изстреляй се с това, бе. Така. Добре, почва боя. Вече са двама, едно в едно са. Дали тази госпожа ще победи или другият там, другото про, дайте да го видим него, той какво прави. Той не е про. Добре. Той е кемпи май. Не, сега ще излезе. Гледаме ги двамата едновременно, много е напред.
Добре, тая май ще взимам кола, за да го потроши. Познах ли? Не, ще търся скривалище. Ето го там, там е някъде. Се е заврял. Сега ще ви го покажа. Ето го. Ето го. Прилетал там и са. Го гледаме и него. Госпожата, него. Добре, госпожата ще гледаме. Не, него. Звучи ми като про. Добре, дълъг файт. И двамата нямат хилове, мисля, че. Сега ще видя едната дали има хил. И тя няма. Ма има митик оръжие. Той играе скришно. Явно иска бая победата. Ма колко кила има той? Не. Това са моите килове. Не. Едно в едно, давай, би, победи. Аз бях за тази госпожица, после бях за тоя. Сега съм за тоя, да. Тя сега ще дуди тая тук. А той има много малко кръв. Той има ужасно хитър план. Сега ще я изкемпи дата. Нали? Тя го видя, ама. Госпожата победи. Добре. Аз се знае, че тя ще победи, но бях за това, защото повече строиш. Пяу. Това е видеото като цяло. Да. Щяхме да спечелим първо място, макар. Айде.